Здрасти, YouTube, аз съм Криле и сега ще играем в ПП България. И се... Ай. Взехме пържолата. Така. Сега се бие. Да знаят, че клипа изобщо няма да умирам 10 пъти. И чао. Защото имам домашно записане. В 6-ти клас е много трудно. Защо? Искам си в 3-ти или в 4-ти. Цигани. Ох, още 9 пъти. Майна бах ти! Сътес! Значи аз трябва да влизам с фулка и 60 легендарки да спаса. Ето е Ники. Ай ще... То те хора, да. Ай, 6 пъти. То Ники и бикат за двама. Един даряр, чао. Бах ти. Гледай са пак. Пак ме запали това. Изчакайте малко. И върнах се. Направих едно нещо. Един искаше там теглиш стамове. Аз се записах. Еми, какво прави човека, Ако знаете каква е яка томбола, направо ви казвам, ще поудейте. Значи томболата са... Щях да падна. Томболата съдържа, нали, запис 1, там скайпа, еди коси. Томболата е една легендарка и фулсет. Това е супер хубаво, фулсета е от сайта. Да, ето, искате да спечелите фулсет и легендарки, запишете се в томболата ми. Body Games BG, ще ви го напиша в описанието и абонирайте се за него, дайте му запис и така. И моля се, кажете на този Ники да не ма килва, че ще буде. Аз се бъзих. Просто мразя този Ники да ме килва постоянно. Това се стреля така буклука.
Тоник е хакер. Да остава 5 пъти или да. Аз също ще напиша IP-то и на сервера. Супер хубави работи хванах. И сега нагоре да ме няма. Да много никой не ме гони, защото той не ги пак е гонам. И да си пише спам. Взех си. Хора, клипа, ако стане 9 минути, спирам го, защото мразя този бандикам, обаче в рапса сега нещо ми крашне и трябва и ме мързеше да си го правя. Иначе мразя този бандикам и затова трябва да снимам 9 минути, защото ако не съм купил бандикама, не мога да снимам повече 10 минути. Аз няма да дам пари за бандикам. Като събера абонати, като имам 20 абоната примерно и като видя ми даде 20 евро от Steam, тогава ще дам пари за бандикам. Иначе никога. Айде, остане. И обаче те instant демички, колкото ги мраза. Значи, слушайте, те instant демички да се enchant с Protection 1000 пак ти звука. Това направо казано е откачено. Аре, тузе! 3 пъти още ми остават заради този. Сигурно. Спрякайте ми. Макса е! Макса е! Не, то да няма видео. И да, аз мисля да спирам този клип. И чао, YouTube, аз бях Кридове. Да не е мокра. И аз бях Кридове. И баба им макар да се облича. И айде, чао.